уважаеми приятели! Аз съм Каролина Дичева, а вие днес ще бъдете зрители на четвъртия брой за месец януари на предаването Фолклорна трапеза. Всеки януари ние правим ретроспекция на излъчваното от нас през предходната година. В първото, второто и третото издание на Фолклорна трапеза от този месец ние ви припомнихме най-интересните моменти, съответно от първото, второто и третото тримесечие на 2020-та. За днес остана да ви припомним темите от четвъртото тримесечие. Ще обхванем месеците октомври, ноември и декември. И така, ето накратко акценти от октомврийските ни издания. Среща с Иван Гецов от Великотърновското село Беляковец. Любител на овощарството, наследил знанията си за отглеждане на овошки от своите по-възрастни родственици. Характерния стия за празничната трапеза на Петков ден, 14 октомври. Две серии с рецепти от село Владислав, община Стражица. Сега започваме с припомнянето на част от интервюто ни с господин Иван Гецов и гостуването на екипа ни в неговия дом. Здравейте! Първо искам да ви благодаря за готовността да споделите знанията си, свързани с овощарството с нас. Днес сме във вашия дом, тук в село Беляковец. Ще ви помоля да се представите първо за зрителите на Фолклорна трапеза. Как се казвате? Казвам се Иван Гецов. От 73-та година съм взет тук. Къща строихме и градината, каквото намеря, слагам. Дървенца правя, калеми на круши, на вишни, на ябълки. Нека да започнем с това как се запалихте с овощарството, от кого сте се учили? Ами най-напред от моя дядо ми Захари, след това от бащата на моята съпруга, дядо Георги, които вече не са между нас, но от тях съм се научил да правя калеми, да подрязвам и така, от тях. Колко дървета отглеждате в градината си? Боли. Над 100 са. Не съм ги броил, но са над 100. А какви сортове? От крушите да почна, най-много има около 5-6 сорта. Зимна круша имаме, ранна имаме, пролет рано зрей, и тя Петровка се казва. След това имаме още 2-3 сорта, които не ги знам, дядото ги е слагал. Различни са сортовете. От черещи имам 3 сорта. Рупливка, бяла череша и черна. Също съм ги слагал пак в градината. Ябълки имам няколко сорта са. От тези най-едрите са, ако сте ги снимали, там имахме един учител, който с книга, и той се занимава с овоща, той ми ги казва. Александър Първи се казват големите. Тая ябълка е златна, превъзходна. След това има Александрийска мискетка, Александрийска ябълка. Синапка се води. Александрийска синапка. Тя е тук горе, ще я видите. Има и други сортове, които не ги знам. Аз където намеря хубава ябълка, нали, като ходим из селата, си вземам калем и си я слагам. Да мога да ги завъдя и аз. За това. Кайси имам 2-3 дървета от тях пак. Кайси, аз съм ги слагал. Смокините са два вида. Едните са едри, като круша стават големи, а другите са нормални. И така. Има орехи, горе имаме два и тук е два. Ето ги, де са орехи. Много са дърветата. Аз ако взема да ги изборявам, много са. Добре, нека да започнем с това как се захваща една ябълка и какви грижи изисква при отглеждането. Така, ще ви кажа как става. Аз съм го научил това от моя дядо. Вземаме от дивите круши, да кажем, или от дива ябълка, семената. Изсушаваме ги, слагаме ги на един ред така, където ще поникнат, да се получи расът. И това е, подложката е дива, от дивата круша или дивата ябълка. И когато станат долу-горе към 1-2 см дебели, тогава се слага питомната основа. И се, един вид се присаждат.
Това е, за да стане силна ябълката и да издържи, се слага върху основа дива да е. Дива круша. От тези дребничките, ако сте ги виждали, от тях се взема семка, прави се расът и чак след като поникне расът, тогава се присаждат новите. Капризни ли са ябълките? Искат ли специални грижи? Искат грижи. Докато са млади, трябва да се оформи коронката, да се подрежат, да се напръскат, но аз вече тези големите не ги пръскам, защото трябва да ги едем, пък тези химикали избягваме. Която остане здрава, това е. Виждам, че тази година е плодородна за ябълките, дърветата са отрупани. Отрупани са, но падат. Голяма суша и няма вода и падат. Какво правите толкова много ябълки? Раздавам ги. Когато има много, от едно време знам, слагат се в трап, изкопава се в земята трап, слагат се ябълките, но отдолу се слагат съчки и папрат. Даже една година ходих към Паничеро, там и това село, да взимам папрат от Балкана. Сложих папрат, насипах ябълките, загънах ги отгоре, слага се едно нещичко, да кажем тръбичка, като куминчи, да може да дишат. И като падне сняг, цяла зима си вадим от тях. Това е стар метод за запазване. А вече сега в кашони ги слагаме, те се развалят по таваните, по мазетата, не става работата. А иначе в кулинарията използвате ли ги за сладка, например за компоти? За компоти правихме компоти. Сладка никой не ги еде. Избягват. И внучките избягват, неща да едат сладко. И даже и пресни ябълки не искат да едат. Неща. Раздавам ги. А полезни ли са ябълките? Запознат ли сте за какво? Да, много пектин имат и за много болести. Особено ябълката е много полезна. Thank you.
така, хайде да видим каква работа още е свършил екипът ни през месец октомври 2020. В третия и четвъртия брой на фолклорна трапеза за октомври ви показахме ястията. Ориз с агнешки дреболии, пълнени чушки, баница с сирене, агнешка чорба, гювеч с пилешко месо и торта. Всички те приготвени в село Владислав за Димитров ден, когато е сбора на селището. Рецептите заснехме с участието на самодейките от Народно читалище Виделина 1905 и Пенсионерския клуб. От всичко изброено, днес ще ви припомним рецептата на пълнени чушки по-сборжийски. Ще ви помоля първо себе си да представите. Казвам се Анка Дончева. Аз съм владиславска снаха. Родом съм от Свищовския край и там нашите зборови, абсолютно безпълнена пиперка с буржиска, не е минавал. Когато дойдох тук, нали, преди 35 години, аз заварих си кърва си, възрастна жена беше, но с много естия, също имаше пълнени пиперки. И от нея каквото съм научила, предавам го напред. И днес на нашето предаване. Да, на нашето предаване ще на зрителите. Добре, какви продукти ще използвате? Ами използвам и две пиперки, които режем вътре в ича или в пълнежа. Ич му викаме, но в пълнежа. Три глави лук, кайма, чушките, по желание на домакинята, според сборените, се ги прави, нали, аз 12 пиперки, които съм изчистила и съм попарила в топла солена водичка, да сменат, да станат меки, да може, нали, да се работи по-добре, да се отдават чушките напълнени. И зелени, и червени, зелени, за да има червени, за всеки вкус. Да, всеки каквито обича, нали, по желание. Започваме от лука. Лукът се реже ситно. Колкото повече лук има, толкова по-сладки стават чушките, но три. За тези 12 чушки, 3 главички и повече чушки да са е достатъчно. Лук отгледам в нашата градина и чушките в нашата градина. Тази година зеленчуците много трудно постигаме резултати, но с упори труд стават нещата. Казахте, че отглеждате чушките сама, а по какъв начин ги консервирате? Така че да имате за цяла година за пълнение. И правя ги по същия начин. Ги попарвам в топла водичка да могат. И в кисийки изгонвам въздуха и ги слагам в фризера. Нижите ли ги? Така както да, едно време да. Се прави. Правят са и низани чушки. Не съм низала, нали аз. По принцип имам къде да съхранявам така. И не съм така сушила такива чушки. Но те се ползват много... добре и успешно по Коледа за бъдни вечер. Али постната чушка, сушена, е много хубава, е много вкусна. Но сега трудно вече, зарзавата малко трудно. И времето и самата природа се измени, малко трудно съхнат нещата, защото бързо се променя климата и много топло, после студено и малко трудно съхнат тук по този край. Освен за сбора, по други поводи пълните ли чушки? Да. Пълна чушки за рождени дни. Моите деца много ги обичат. И днеска, ако мога да кажа, имам внучка на 8 месеца. Даяна се казва, навършва 8 месечинка. И дано Господ ми даде по-дълъг живот, да порасте, че да я науча и тя да прави пълнени пиперки. Да ви е живе и здраво. Да, благодаря. Обичам да готвя, обичам и да пея. И откакто съм дошла в село Владислав, аз участвам в живота на читалището. Пенсионерски клуб преди 2015 година учредих, но по здравословни причини предадох на друг член от клуба. Но всички сме единни, читалище и пенсионерски клуб сме си заедно, готвим всички, се стремим да правим вкусти. И където сме отишли, сме се представили много добре, награди имаме и така. Радвам се да чуя това, че работите заедно. Да, помагаме си. Така, сега нарязах, сега ще нарежа и тия чучици. Всичко ще се запържва, нали така? Да, запържва се.
Не ползвате червен пипер? Не. Чушките ще овкусят? Са достатъчно, нали, червени. И... А животни гледате ли? Преди, когато дойдохме и бяхме по-млади, имахме овце, имахме и кози. Правих си много сирени, много кисело мляко, но с течение на времето така се наложи моя мъж, не можем да гледаме люцерини, нали, да се събира, нали, за зимнина за животните. И сега си гледам, пуйки сме гледали, много патки сме гледали, но с изменение, нали, на природата, всичко някак си... По полето няма кой да се грижи вече и няма къде да се пасат толкова. Да е чисто, да е обгрижено, и малко хора останахме в селото и всеки си гледа според възможностите и според силите и така. Разбира се, да. И други ясия приготвяте са от чушките, как и през лятото и есента, какви гозби. Например, моите деца много обичат ориз, зели кисело, сърмички да им направя. И обичам да им правя бисквитена торта, обикновена, нали, домашна торта с блатови. И, но най-много обичат, като си дойдат, първата им за ръка да им направя буфчета, буфки. Много обичат, баници им правя, наложена баница им правя. И пиленци им готва супа, пилешката супа, прясната, много я обичат. Правя си я. Ами, като всяка домакиня, гледам да стане вкусно. А чушките в каква комбинация готвите, освен така? Чушките ги готвя, например, аз си правя буркани, гювеч, в който гювеч абсолютно има бамя, има зелен боб, има домати. Запечатвам си ги. И когато искам да си направя или сега при пресни плодове, от всички казвам, има тирлюги вече с картофки, с много зеленчуци, от всичкото да има вътре, то затова се казва тирлю, защото от всичките зеленчуци има и е вкусно и интересно. И сега тук се слагам олиото. 150 грама олио. И една супена лъжица, не пълна, слагам сол. Още сега. Сега. И започвам да си го пържа. Изпържва се хубаво ича. Ич му викаме ние. Тъй съм го наследила от моята майка, от моите баби. Пълнежа. За пълнежа си приготвям. Като се изпържи, смъквам, каймата си я вмесвам долу. За да може да стане ориза, ще се изпържа, после ще сложа. Малко да поумекнат чушките и лука. И се слагам, понеже с бурджийска чушка се прави с повечко кайма, ориза по-малко, за да е един вид като мезе. Там всички останали. Колко време ще е необходимо, за да умекне лука? 10 минути. Сега ще си сложа и ориза. Една припълнена и половина супена лъжица, достатъчно за тази кайма. Малко, колкото да разгради вътре нещата. Ориза се слага. Сега си го смъквам тук. Не на уния е такова. Може и на дъската, ама дъската ще ми потрябва. Слагам си го тук. И сега слагам каймата. И почвам да я... докато и топло, да си я умеса. Можете ли да направите сравнение между това как се празнува един сбор по вашия край, свещовския, и тук? Различно ли? Различно е. При нас, аз съм от Овча могила, по-точно родом, балнео санаториум, на балнео санаториум. Там се готви много, кюфтета се правят и се колят пернати животни. Пуйки, патки преобладават. И супа се прави от пилешките
нали, което е заклано. Патка, пуйка, кокошка, от което домакинята реши, прави са супа, кюфтета и сухо мезе, ако е приготвила домакинята. И ако имат именник, например, момче, повечето плюва. Ако имат момче, колят, нали, животно, може и агни. И всяко домакинство си решава. Но пълнена пиперка абсолютно се прави. Тя си върви винаги с всяко друго ядене. И сбора се прави, особено на Оча могила, помна от дете, с три хора. Имахме две музики, нали, два състава. И свиряха, и се играеше. И вечерта, нали, посрещаш си гости, но предната вечер и на следващата вечер селото излиза и празнува. Заедно? Да. Слагам си щипка чубрица, нарязвам си магданошчи за аромат. Не може без пресна подправка. Да. Сега я има и на Димитров ден се готви всичко богато, защото го има и лесно се готви, защото не го търсиш, имаш си го под ръка вкъщи. Така, обърпам си подправките. Всичко е готово и сега започвам да пълна пиперки. Както казах, предварително бланширани или в топла водичка попарени, за да се работи. Маха са връхчето, за да може после водичката да влезе на всяка. Аз съм научена да си пълна пиперките. Не са такова, те по-плътно са пълни, защото нямат много рис, няма да се спукат. И така. Слагам си ги тук. По този начин всички? По този начин всичките пиперки. Колко време се пекат? 45 минути, час са пекат. Някъде ги варят, подреждат ги в тенджера. Но с буржийската чушка се прави печена. Като се запече отгоре, нали, домакинята следи, обръща да се запекат и от другата страна. След това слага са 500 мл, водата не е много, защото няма ориз, няма какво да я поеми. И нали, след той, като се запече от другата страна, разбиват са две яйца, нали, като се наредат чушките, реже са доматчетата, се режат наоколо, за да стане вкусно, за, нали, да овкуси домата, също ще овкуси чушката. И така. И след като се запекат, нали, се пробва да се види ориза как е, все пак, нали, го има, да разбиват са двете яйца и се прави заливка. Казахте, че обичате да пиете? Да, обичам да пия. Сега с годините той гласа намалява. Все пак, поне един куплет ще изпълните ли за нас? Да, ще изпълна. Една песен, която много обичам. Обичам хумористичните песни. И затова за моята възраст ще изпия дядо на баба на дядо Думаш. Добре, слушаме. Баба на дядо Думаше, баба на дядо Думаше, дояло ми сай баница с масълце и сиренце. Дояло ми сай баница с масълце и сиренце. Че отиде дядо на пазара, че отиде дядо на пазара, купил и масло. Сиренце почнала баба да меси, почнала баба да меси, хемеси баба хемпе. Седнали с дядо да ядат, седнали с дядо да ядат, дядо си нещо мръщеше, баницата дядо не еде. Баба на дядо думаше, баба на дядо думаше, защо се сърдиш, дядо бе, защо не искаш да едеш. Дядо на баба думаше, дядо на баба думаше,
Ти като беше младичка, баницата беше сладичка. Благодаря ви. Участвате ли в кулинарните конкурси, да, както участвам, вашите приятелки тук? Участвахме в един кулинарен събор в село Бряговица, Гена Лопша. И там бях направила порички от готови кури с ксилец, с лопуш. Маше ли класиране? И се завива, нали, като поричка самата такова. И кисело мляко се слага вътре. И бях направила свищовска бурания. Свищовска бурания, за която получих награда. Браво! Сега? Сега. Какво следва? Сега чушките, за да не са, нали, отхлюпват, ги запечатват. Запечатвам. Има начин на подреждане. Да. Подреждам си зеленичка. Слагам пак червеничка. И така. Интересно. Така. Тъй. Така. И тук се случват двете. Нали, тъй. Сега взимам синочето. Дъската тремба ли ми? Не. Те са ми измити домачетата предварително и си режа така домачетата вътре. Нали, опа. Домачите ли са ваше производство? Да, и домачите. Тъй вече са пообраха, нали, правихме лютеници, правихме в буркани, елени. Аз отглеждам едно домати, ама то от него не остана. И сега трябва да залеем и чушките. Слага съм 500, може и по-малко, нали, според... Преценява, домакинята преценява, защото няма много ориз, не се залива догоре. И така, значи 500 грама водичка. Беше 600, не стана. И сега се слага да се пече, като се опекат от горната страна, нали, обръщат се, да се опекат от двете страни. След това се разбиват двете яйца и се прави заливка. Слагаме във фурната. Сега като сме залили чушките, слагаме ги във фурната. Стигнахме до момента, в който трябва да извадите чушките и да направите застройката. Хайде да стане това пред камерите на фолклорна трапеза. Те са се запекли. Вече един път са обръщани. Да. Останал е сос. Заливаме на ред. Само с яйцата, не се слага. И жълтък, и белтък има. Да. И сега обратно във фурната. Запичаме отново, за да може да поеме, нали, яйцето. Заливката, да може и тя да се запече. Остава да изчакаме отново. Време е да видим вече завършените пълнини чушки. Узбурджийски. Узбурджийски, добре. Вече са запечени. Преди малко натникнахме във фурната. Сега да ги покажем и на зрителите. Ето така изглеждат. Така изглеждат чушките готови. Доволна ли сте от резултата? Доволна съм. Много станаха, като ги гледаш, апетитни. Благодаря ви за тази рецепта. Ви, уважаеми зрители, ако искате да имате вкъщи такива пълнини чушки, ще трябва да си ги приготвите сами. Затова имайте готовност да си запишете рецептата. Пълнини чушки по-збуржийски. Необходими продукти. Чушки за пълнене 10-12 броя. Чушки за ича, плънката, 3 броя.
кромит лук 3 глави, кайма 500 грама, ориз 2 супени лъжици, 2 броя яйца, 2 броя червени домати, олио 150 мл, сол 2 супени лъжици, магданоз и чубрица на вкус. До тук в фолклорна трапеза видяхте акценти от октомврийските издания на фолклорна трапеза. Сега нашият видеоотчет за 2020 продължава с ноемврийските издания на предаването. През първите две седмици на ноември ви представихме серия с рецепти на туршии с участието на певици от фолклорна група Росен Здравец към Народно читалище Съгласие и Дебелец, град Дебелец, с художествен ръководител Анка Николова. В рецептите активно се включиха и децата и младежите от детска театрална студия Смехоран към същото читалище. През третата седмица на 11-я месец от 2020 придружихте екипа ни до самоводската чаршия в Велико Търново, където ви показахме атмосферата на 10-то издание на нощ на самоводската чаршия и фестивал на занаятите. В края на месеца в фолклорна трапеза говорихме за царевицата. И така, много неща изредих, но това, което екипът ни подготви за повторно излъчване, е приготвянето на така нареченото бастисано зеле. То е нашият акцент от поредицата с рецепти, заснета от нас в град Дебелец. По продуктите, които са на масата, вероятно се досещате, че ще се работи с зеле. Нали така? Да. Ще приготвяме зимнина, трошии. И понеже вече сме направили киселото зеле в бидоните, в каците, останали са ни малко по-малки зелчета. Или пък такива, които са цъфнали, разпукнати, или които са пресечени на две, за да могат да се уплътнят на бидоните и каците. И тия се правят на бастисано зеле. Интересно звучи. Да, нали, от самата дума бастисвам, убивам, стривам, унищожавам. Това ще направим и с тия две зелки. Затова при мен е Николайчо, як. Нали, млад мъж. Българин. Българин, да. Който ще ми помогне, защото нали, ни трябва сила да го стриме, да го смачкаме и след това да го напъхаме в този автентичен буркан. Автентичен буркан, да. Вие сте, нека да се представите за зрителите. Да. Аз съм Съпка Илиева, на 51 години съм, библиотекар съм в Народно читалище Съгласие, град Дебелец. Николай, ти участваш ли в читалищната дейност? Разбира се. Участвам като играя в големия и в малкия състав в театралната трупа в читалището. И така, започваме, нали? Да, да. Добре. Започнем. Първо, зелките трябва да се изчистят от външната шума. Тоест, това, което е опърпано, по-мръсно, което може да развали зелето, нали? Защото при такива ето такива чоквания, дето казват бабите, нали, или започва загниване и това после ще развали целия буркан с зелето или целия бидон или карче, нали, зависи в какво го слагаме. Аз сега ще си преместя тая тавичка и Николайчо само ще ме гледа за малко, а после ще участва в силовата. Така, да, надявам се, че ножа е наточен добре, да. И сега махаме от чукана и тия страничните шуми. Е така се почиства. Виждате колко самото зеле винаги е, има вода в него, която ще използваме като стрим и да изкараме водата, за да може то да остане под собствената си вода. Това става като се мачка със сол. Солява се и след това ферментира на топло по-бързичко. Ето тук ще ги преместя тия и така. Има ли традиция да се отглежда зеле в Дебелец? Да, и в Дебелец, колко много малото е бил край, който, т.е. населено място, в което бахчуванството, т.е. малките нивички, в Дебелец се наричат бахчи, това е покрай Лаката, покрай двете реки, които минават и опасват Дебелец, Белица и Дряновска, и там от наносите е плодородната почва. И всички дебелчанки на времето са произвеждали много хубав пипер, много хубаво милей, домати, което между другото само в Дебелецки Лифарево и Присово така го наричат доматито. Ние сме правили други записи, нали, в други предавания, които пак за готвене и сме споменавали, нали, че домачето е миле. Не, случайно зели, сме тук. Да, зели, карфиол, който, нали, по-късно навлиза. Всичко се произвежда. Прас,
В момента нали, прас имаме, който трябва да се вади. Още малко да налей, да започна така повече руса и сланите, нали? Тогава ще го извадим и него, да го съхраним в пясък и в пръс, нали, за да може зимата да е пресен. Така. И така, сега аз ще го нарежа, а Николайчо ще втрива. Ще ти слагаме така. Да не отива нищо зян, дето викаш моята баба, даже и тия листенца. И... За разлика от другото зеле, киселото, което се слага в каци и бидони, това се реже наситно. Не много наситно, то се мачка, но да, долу-горе да бъде нарязано, за да може да му е удобно и на него да го смачка. Вкусът много по-различен ли от на кисело зеле? Да. И понеже аз имам проблеми с стомаха от няколко години, бих казала, че когато консумирам такова зеле, то става и преди зелките на лики в качето, киселото зеле. Махаме чукънчето и така Николайчо ще започне да стрива. Ники може да сложи солчица, обилно посоли моето момче. Така ще дойда насам. Още. Сложи още. Тъй. И започваш хубаво, да. Искаш ли да ти покажа? Значи започваш от тази страна и ей така се мачка. Ето. Дед викаш и баба да му начупиш кокалич. Нищо, че зелето няма такива. Давай да пусни водица. Хубаво да се стри. Аз ще режа през това време, за да не стои никой чу без работа. Трудоемък изглежда процеса, не е много лесно. Да, в сегашните вече съвременни условия това може и да не се реже. Може да се направи с едно ренде и става по-бързо, което нали, го правим, но тогава на времето по този начин бих казала, че ние и така си го правим и до ден днешен. Значи поетапно се пълни буркана, да, не наведнъж. И още като напълним, той ще започне да би вътре в самия буркан, за да го смачка, да го натисне хубаво и да му изкара още водата. Затова е и бъсти само. Слагам му по-малко в тавичката, защото да му е по-удобно да го стрива. Иначе като е много, той има големи ръце и голяма сила, Никито, тъйче. Това зеле за салата ли се използва или може и за готвене? Не, това е за готвене. Но може и за салатка с червено пиперче и олио. Да. Сега като сложим и тежестта, ето е водата, нали? Да, почти го покрива. Да, и го покрива. В момента трябва повече тежест, нали, да сложим. Чакай. Сега вече аз ще слагам тук, да видя кои шумки ще ми вършат работа. Това ще се изречи. Това не е добро. Ще го хапнат кокошчиците. И за тях трябва да има. За тях трябва да има, ако искаме да имаме хубави яйчица. Нали? Има една приказка пак на бабите, аз обичам много такива, това не ми харесва. И те са на Бога подлога. Животинките. Преди малко едно коти имаше, то се тръгна, мислиш, че има храна за него, нали? Ама ние днеска сме на такива троши и не сме на мръвки. Само да припомня на зрителите, че в Дебелец сме снимали серия с ястия от охлюви и великденски ястия и много обичаи и песни са заснети от нашия екип. И тук на място, и на фестивалните сцени от музикални празници Еврофолк, така че наистина отношенията са ни дългогодишни. И вече само едно камъче, което сега нямаме, но да. Ще търсим, нали, да го... Сега ще му сложим, за да не падат боклуци. Ще му сложим хартия, такава готварска. Може и с найлон, нали? Някога в уния времена найлон не е имало и са слагали. Ето така. И още едно ще сложим, защото е по-малко. На кръс. И тук съм си взела едно ластиченце, защото става по-стабилно с него. Ще срежа. Така. И правим един възел.
защото стяга да, хубаво. Най-лесно, да. И най-лесно, може и с канап, да. Може и с... И изпъваме. По същия начин е натрошите и после като намерим камъчето днеска, като обиколим, ще го измием, натискаме и го слагаме. То не е много малко камъче, но да влиза и да е тежко. И вече го оставяме. Умиваме бъркана, нали, от това, което е останало. И го оставяме да си обиколи нивката за няколко за дничи, които ще му трябват, нали? Дай Боже да е топло и ще едем кисело зеле. Минавай, любе, минавай, край нашата порта, минавай. Минавай, любе, минавай, край нашата порта, минавай. Всеки ден, всяка неделя, а в неделя да ще спати. Всеки ден, всяка Видеоретроспекцията на фолклорна трапеза за 2020 продължава. Остана да си припомним темите и на декемврийските издания на фолклорна трапеза. В първото предаване от декември ви показахме вкусни никулдински рецепти от село Сушица, постна питка, боб чорба и пълнен шаран. А във второто издание ви представихме три местни госпи – лопушник, тиква с ориз и попска яхния с сини сливи. През третата седмица на декември ви поканихме в лявското село Козаревец, където ви срещнахме с представителите на театрална група Парашкев Парашкевов и коледарска група към Народно читалище Земеделец 1899. А в дните между Коледа и Нова година излъчихме няколко рецепти, които да ви помогнат при подготовката на богатата празнична трапеза. Сега е време от всичко изброено до тук да си припомним с звук и картина как в Сушица готвят така наречената попска яхния с сини сливи. Виждате колко много продукти са приготвени тук на масата. Следващата участничка в предаването ще обясни защо толкова много продукти и за какво са приготвени. Здравейте, казвам се Маргарита Стоянова и ще представим едно наистина богато ястие, което е заек в гювеч. Заек попска яхния с сини сливи. Затова имаме един заек цял, без да е вече на порции, цял сме го сложили, заедно с дропчето, с сърчецето, бъбречета, всичко. Имаме балъчка, казваме на сушишки, това е дребен лук. Най-различни сортове може да се слагат, ето този е бил продълговат, жълт, този е бял, кръгъл, а тук имаме и лилав. Просто най-различни. Това, което ни е останало от реколтата, най-дребничкото, на което много хора се мръщат, казват, а тая година не ми се роди лука, ето че и тези дребничките лук ще могат да свършат чудесна работа за днешното ни ястие. Трябват ни една глава чесън, обелена глава чесън, сини сливи, сушени, предварително накиснати в топла вода. Нека да постоят така, да се отпуснат. Да.
доматено пюре, един домат, който накрая ще сложим на шайби най-отгоре, да е по-красиво. Трябва ни олио, червен пипер, сол, брашно и подправки. И да не забравим виното. Една чаша вино. Това ястие характерно ли е за селото? Можем ли да го определим като традиционно? Да, можем да кажем, защото нашето село се намира в горист район. Има и поле, има и поляни, но има и гори, в които се вади дивеч. Ние ще го приготвим с питомен заек, но може и с дивеч. Така, и да започвам. Да. Вече сме сложили измития, изкиснат заек в гювеча. Количеството на лука може да се определя от това колко ни е голям съда, колко ни е голямо зайчето. И така, слагаме суровия заек, слагаме към него и лукчетата. Сипим. Вие ли отгледахте този лук? Да, това си е мое производство, с което се гордея. Ами на село човек, особено пък и пенсионер, няма как да не си произведе нещо. Така, слагаме лука, разпределяме го върху заека. Тъй, слагаме и скелетките чесън, да предадат още по-добър аромат. Така цели не ги режете? Не, само обелени. Сега ще нарежа, всъщност ще направя първо една смес от брашно, две ложици брашно. Не мога да загреба, но така ще се опитам, ще сложа още маличко. Така, две ложици брашно. Една ложица червен пипер. Сол. Пак зависи колко ни е голяма съда. Значи една равна ложица. Смятам, достатъчно. Ще е достатъчно. Така. Слагаме доматено пюре. И то от градината. Всичко ни е домашно. Вие сте си го приготвили. Всичко ни е домашно. Често ли приготвяте това ястие вкъщи? Ами да, особено когато очакваме гости. Да. И за повечко хора е добре да има зайче. Всички го обичат. Така. С тази смес ще залеете отгоре. Така, слагам. Да, ще го залея. И понеже сложих солта, искам всичко да се разтвори добре и брашното да размием. Затова го слагам в отделен съд и бъркам, докато се хомогенизира всичко. Наливам и виното. Така, вече е готово. Да не пропуснем обаче сините сливи. Сушите ли плодове? Суши си. Освен сливите? Ами, то в последно време май правим компоти. Повече, но моята свекърва обичаше да суши всякакви плодове. Ябълки, круши, кайси, ставаше чудесен ушав. Особено зимно време. Така. Ще се долива ли допълнително или това е достатъчно? Мъничко може да сложа, защото ми се струва, че вече ще поеме още малко течност. Стените на съда. Винаги ли в гювеч готвите заека? По-хубав за предпочитане е да, в гювеч. Слагаме и олиото. Но пък си спомням, моята майка на времето, тя нямаше, не си спомням да сме имали такъв голям гювеч. Слагаше една голяма тенджера и с малко тесто замазваше капака.
Така, слагам дафинови листа, два броя. Слагам и сега ще отделя захара, защото искам да го щукам, го смачкам. Зелени подправки тук не вървят. Не, няма зелени подправки, само разчитаме повече на виното и на лука. За сладост и за и на сливите, разбира се. Така. Слагаме захарчето. Сега, най-отгоре, дано не сме пропуснали нещо, слагаме нарязания домат на шайби, но ще ми бъде по-трудно да го нарежа съвсем на шайби. Ще го обеля и ще го нарежа на половинки шайби. Той ще служи като капак и ще задуши допълнително? Да, допълнително ще даде вкус и цвят. Да има и малко червенко. Участвате ли активно в читалищната дейност? Ами, участвам, колко активно другите могат да кажат. Но да, както съм се пенсионирала, така, може да се каже, че участвам. Имаме певческа група, женски хор. Миналата година участвах и в по-миналата година. Сега заради коронавируса не можахме да направим театрална постановка, но дай Боже, ще се променят нещата. Имате и театрален състав? Имаме и театрален състав. Всичко има в нашето село. Има желаещи, има способни хора. Има. Как ви повлия изолацията? Прекъснахте ли дейността напълно? Ами, не сме се събирали в читалището, но пък пак се срещаме, пак с вземане на мерки сме се опазили до сега. Нямаме случай на заболели, на Колко време ще се пече този гювеч? Така, печенето, колкото по-бавно, колкото по-дълго време се пече, толкова по-добре. Значи, пече се около 4 часа. В началото можем да печем на 200 градуса в фурната. Първо се слага гювеча в студена фурна, защото има опасност да се спука керамиката. Така, смятам, че до тук сме готови и захупваме го и го поставяме в студена фурна. Да. Включваме на 200 градуса, след 1 час намаляме на 150 и го оставяме така 3 часа. Последните 30 минути отваряме капака да се запече отгоре, да се добие още цвят, загар. Изключваме фурната и можем, ако не бързаме, разбира се, можем да го оставим и още 1 час, докато се изтине в фурната. Така. Добре, сега. И слагаме, пак казвам, в студена фурна. И ще чакаме, за да го покажем вече завършена, уважаемите зрители. Гювеча предстоя достатъчно време във фурната и е крайно време да повдигнем капака и да видим какво се случва под него. Усещаме аромата, нека да видим и визията. Така е. Вие нямате притеснения за това дали е станал или не? Сигурни сме, защото той сам се готви. И така. Ето го зайчето, сливите. Да опитаме. Да опитаме да си извадим една съблазнителна порция. Какво ще ни се пада? Трябва да подчертая, че месото преобладава спрямо другите зайчето продукти. Беше доста голямо, да. Сега да си сложим от лукчетата.
са останали цели, както трябва цели, и да бъде. Да, да. Значи, който няма дребен лук, може да се използва едър, нарязва се го на шайбички, няма никакъв проблем. Ето, като го сипвам, може да го поразмажа малко. Порцията изглежда превъзходно. Благодаря ви за това, че показахте тази рецепта на нашите зрители. А вие имайте готовност да се запишете продуктите, които ще са ви необходими, ако решите вкъщи да си приготвите точно такъв гювеч с заешко месо. Заек. Заек, един брой цял ненарязан. Лук бълъчки, половин килограм. Лук, две глави. Чесън, една глава. Сини сливи сушени, 100-150 грама. Домат, един брой. Доматено пюре, 2 супени лъжици. Червен пипер, 1 супена лъжица. Брашно, 2 супени лъжици. Сол, 1 супена лъжица. Червено вино, 200 мл. Вода, 200 мл. Черен пипер, 10 зърна. Бахар, 3-4 зърна, счукан. Дафинов лист, 2 броя. Олио, 100 мл. С нощи вече край поти, седянка се кладеше. С нощи вече край поти, седянка се кладеше. Седянка се кладеше от моми едени. Седянка се кладеше от моми едени. Мене завършва ретроспекцията ни за 2020 година. Обещаваме, че през 2021 екипът на Фолклорна трапеза ще продължи да издирва и отразява най-интересното от музикалното и кулинарното наследство на народа ни. Сега се налага да се разделим, но вие бъдете с нас и следващата седмица. Довиждане, приятели!